तेरा मन लाजे गुरु दर्शन ताई बिना करे चातिक की नियाई विकाना उतरा शांत न आगा इन दर्शन संग प्यारे जियो। Здравейте, приятели! Днес ще направим един изцеляващ разклад на тема какви хубави събития ни предстоят. За тези, които гледат за първи път моят канал, ето го и Кукулино дойде да помага. Отдавна ни беше си вършил работата. За тези, които за първи път гледат мой канал, всички видеа на мой канал се наричат квантови разклади. Тези, които са в раздел гадание и изцеление, и те са актуални по всяко време, по което ги намерите. Имат изцеляващ и изчистващ ефект. И това важи също така и за ритуалите. И абсолютно всички видеа са актуални за вас в момента, в който ги намерите. Може да ги гледате по много пъти. Те са многопластови, защото всеки път ще чувате различни неща. Разкладите са едновременно общи, но и същевременно лични, тъй като квантовите разклади са вълшебни с това, че всеки чува различно по време на гледането. Тоест, това е разговор между вас и висшите сили лично. И за това се води същевременно личен. Някои хора тук искат да останат пак безопашка. Същевременно след разклад, ако имате негатив, може да почувствате дискомфорт. Хората, които гледат разкладите, изцеленията и ритуалите на моя канал за корекция на съдба, те сънуват различни сънища. Може да сънуват и кошмари, защото аз програмирам всички да сънуват това, от което се чистят. Т.е. ако сънувате някакъв кошмар или нещо неприятно на сън, това не е страшно, поради простата причина, че вие сънувате този негатив, който си тръгва, и сънувате също така и кой ви го е направил. За мен е много важно хората да са осъзнати, сами да виждат кое откъде им идва, за да могат да се защитават. Затова не е страшно, ако имате някакъв дискомфорт след видеото или сънувате нещо страшно. Това е просто изчистване. Това страшно нещо, което вие сънувате, то си заминава безвъзвратно и завинаги от вашия живот, а хората, които са ви вредили, се наказват. И сега да погледнем какви хубави събития ни предстоят, какво са ни приготвили висшите сили. Още малко и ще стане готов моят ангелски оракул. Той в момента се рисува, след което ще го разпечатаме и ще го пуснем. Ще бъде много богат и ще има всички ангели и архангели вътре. Така, и сега започваме. Какви хубави събития се предстоят. Първи се появява Шавакиян. Шавакиян възстановява връзката ни с висшите сили и висшия ни аз, както ни предпазва от всевъзможни болести, невзгоди и всевъзможни врагове. Той ни дава защита на физически план и затова не бива да се страхувате от болести, от вируси и от всевъзможни нещастия. Задкиел е този, който утешава, когато някой се е гаврил с нас, обиждал, накърнявал, използвал, постъпвал лошо с нас. Той ни утешава и наказва тези, които са злоупотребявали с нас. Винаги съм обяснявала, че Задкиел е тази сила, която стои зад човека и особено зад мен, например, както и много хора на канала, и имат договор с Задкиел и чрез Задкиел много хора си го получават. Тоест, давам ви пример с мен, аз много често стоя като при мамката или като сиренцето в капана за мишки
за различни хора и имам договор да попадам в различни ситуации, където определени хора, които трябва да постъпят добре и са на поправка или са лоши и безчинстват, постъпват зле с неправилния човек и оттам нататък изгарят. Така че Задкиел е този, който когато имате с него договор, наказва всички, които постъпват лошо с вас и никога не се страхувайте, че нещо неприятно ви се е случило, защото после винаги има компенсация. А Салиях е високото обществено положение, работата, кариерната реализация, победата над съперници, успешно намиране на работа, успешно тегляне на кредити, успешно завършване на проекти, спечелване на конкурси и много силна защита. Задкиел. Така, значи Салиях е този, който помага на човек да се чувства добре, да го уважават, да го забелязват, да заявява себе си, да привлича хората като магнит. Той дава вътрешната светлина на човека, така че се оформя много хубава картина и се показва, че периодът е изключително хубав, за да израснете, да си намерите нова работа, да изтеглите желания кредит, например, или да сключите сделка за продажба на движимо и недвижимо имущество, за нови запознанства, за определяне на важни дати. Салиях също е този, който помага да вземете правилните решения и също така, примерно, сега периодът е идеален да си определите, примерно, датата на сватбата, да започвате нови начинания. Лъвях е този, който дава надежда за светло бъдеще и как се получава, че, както казахме, новите начинания, примерно, вие създавате фирма и Лъвях е тази сила, която ви гарантира, че тази фирма ще стане холдинг. Тоест, в момента е изключително подходящо да се започват нови начинания, да се действа смело напред за промяна на работа, за взимане на изпити, за записване на курсове, на университети, за кандидатстване. Тук всичко ще бъде в пълен успех. Или ако сключвате сега брак, както казахме сватба, това ще бъде изключително успешен съюз. Или ако се сгодявате сега, за мъжете на моя канал, не блейте, не се правете на ощипани, дайте пръстена на своите любими, сега е момента. Така, Натанаил е този, който намира всичките ваши врагове и ги поставя на мястото им. Така че това е блокаж на враговете и се показва, че имате стабилна защита, така че никой да не може да ви вреди. И също така не се притеснявайте от враговете си, защото те работят за нас. Защитата, която давам аз, е такава, че който ви вреди, плаща за това, че нарушава закона ни вреди със своите блага, права и способности, които идват при вас. Как се случва това? Човека започва, примерно ако човека ви плати със своите финансови потоци, то ако той има примерно доход 1500 лева на месец, ще остане без работа, ще му намалеят доходите и при вас ще дойдат тези пари по друг необясним източник и съответно зависи за колко време вие ще си или ще го накажат. Този човек през това време няма да има финанси, ще живее бедно и нещастно и ще си спомня кога е вредил на вас. Не си мислете, че хората, които вредят, не знаят, че вредят. На тях им се дава ясно и конкретно защо и откъде им идва. Не стоят просто така да си страдат. Поради тази причина мен много ме мразят, защото знаят кой ги ошушкал. Аз си не крия, аз много държа врага да знае, че точно аз съм го подредила и че точно от мен му идва всичко и друг път да знае да не се занимава с мен. Някои от вас питаха дали няма да задлъжнем на тия хора.
Не, това е примерно като по закон, например, вие знаете, че през определена улица, ако минете и там има ограничение 40 км, вие минете с 80 или с 100, ще платите глоба. И там има камери, които ще ви снимат. Естествено, че глобите никой не ги връща. Така че закона не вреди, също важи. Така, Салиах е този, който ви освобождава от всякакви мъки и страдания, ги връща там, откъдето са дошли, безвъзвратно и завинаги, да си страдат тези, които са ви ги причинили. Мизраел, това е правилните контакти и той помага да срещаме правилните хора, т.е. правилните приятели, правилните работодатели, правилният любим човек. Така че тук, понеже се очертават сватби за тези, които връзката им е такава, която ще преминава на по-сериозно ниво, ще премине на по-сериозно ниво. Тези, които нямат партньор, това е периода, в който предстои да срещнат подходящ партньор. Когато се падне Мизраел, понякога се случва така, че може да проистече раздяла с неправилен партньор, за да срещнете правилния партньор. Затова, когато някой се тръгне от вашия живот, не съжалявайте, той освобождава място за правилния човек. И съответно това важи и за приятели, това важи и за работа. Някой от вас се вижда, че са загубили своята работа и това е защото е дошло време да я сменят и да отидат на по-хубава работа. И ви давам един пример. Значи една много добра моя приятелка, тя е рускиня. И тя е зодия Дева. Тя не прави крачка напред или никога не прави крачка настрани от страх, че няма да е перфектно, да не сбърка. И съответно беше на една работа, на която ни харесваше особено, само че тогава излезна коронавируса и тя реши, че няма да я сменя, защото да не останела без работа. Било опасно, как щяла да намери друга работа, не смела да действа, не смела да рискува. И в същото време се започна на тази работа скандали с колеги, скандали с началници, тук я губят, там я губят, нещо се обърка, все нейните поръчки, нещо ще стане, все нея хокът и там на нейната работа започнаха да й намалят заплатата, все някакви неприятности, беше станало кошмар. Когато стане на вашата работа кошмар, това е сигнал, че трябва да изчезвате, защото нещо трябва да предстои нещо да се случи, вие трябва да вървите по пътя напред, за да може да ви се случи. Някой път се налага или да напуснете партньор, или да напуснете работа, за да отидете на по-хубаво място. Обаче, нашата само ми се оплакваше, аз си казвах, че дошло време да напуска тази работа, за да може да си намери по-хубава и казах да почва да си търси работа, като тя не го направи. Съответно, какво се случи? Не я изгоних от работа. Станах там някакви събития и не я изгоних от работа. Естествено, имаше един месец вай какво ще правя, защото на тази работа се оказа, че тя се съгласила на бяла и на черна каса и съответно не са осигурявали срещу безработица, защото си е прибирала там някакви пари на ръка и официално заплатата е била смешна и нямаше право дори на компенсация, толкова е била лоша работата. Съответно си намери работа след един месец и там на новата си работа срещна бъдещия си мъж, с когото сега живее и са щастливи. Тоест, висшите сили са ритали с шутови, ръчкали се с пръчката, да става да се маха от старата си работа, за да може да си срещне половинката и съответно на новата си работа има по-добра заплата, по-добри условия, има си отпуска, има си осигуровки, има си всичко, което е необходимо, за да бъдеш човек щастлив. Затова по никакъв начин, когато нещо ви се случи, не страдайте, не плачете, не го приемайте като някакво нещастие. Винаги всичко е за добро. Мелахел, това е вятъра на промяната. Той показва, че много от вас са били в застой и сега ще се раздвижат нещата във всички сфери, аспекти на вашия живот.
Ананхел, това са талантите, успешното приемане в университети, успешното осъществяване на мисия, успешно избиране на квалификации, на специалности. Също така, това е когато човек разгръща различни способности, които има, хобита. Метатрон възстановява матрицата на щастливата съдба в фабричните настройки. Рафаил изцелява на духовен, енергиен и психологичен план и се изчиствате от магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен и физичен негатив се изцелявате. И Елиел дава любов, радост, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация във вашия живот. Сехях ви освобождава от енергийни вампири, връща всичката ви открадната енергия и ви освобождава от слугите на мрака. Ариел примахва всякакви привороти, отвороти, отсуди, отсушки, присушки, всевъзможно кълдовство, видовство, магически, енергетически негатив и всевъзможно вълшебство. Примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери аспекти на вашия живот. Изцяло ви се отварят пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Сахиел ви дава финансовите потоци, което означава, че в момента чрез Ариел и Сахиел излизате от всякакви задънени улици, от всякакви заплетени ситуации и ви се освобождават финансовите потоци, изобилието, любовния живот ще се изглажда през този период. И като казахме, любовния живот е Елиел, споделена истинска любов, така че постепенно във вашия живот ще настъпват положителни промени в любовта и ще се радвате на споделени чувства. Хазиел естествено са компенсациите, за които говорихме. Това означава, тъй като тук имаше активни врагове при Натанаил, Хазиел ни дава компенсациите на всички врагове, които са нарушавали закона ни вреди, са опитвали да ни вредят. Затова не се страхувайте от магични войни, от хора, които са лоши. Те си плащат. И Абамях е резултат, което показва, че много от вас са били в период, в който са правили различни неща и са нямали резултат. Примерно много работа, няма пари или някакви отношения, където са били неравностойни, където вие сте се мъчили да постигнете нещо в тези отношения и нищо не се е получавало. В сегашното време е най-важно да се научим да избираме себе си и тогава ще бъдем щастливи в отношения с другите. Гавриел, това са благи вести. Много от вас ще получат добрата вест за успешно забременяване, други чакат предложения за работа, трети чакат да се сдобрат с човек, с който са се скарали, на хора, които примерно от много време им се точи някаква ситуация, която е била в застой и нямала разрешение, сега ще им се развържи. И това е среща също и с любим човек. Благи вести също и за изцеление, хора, които, тъй като тук излезе и Рафаил, хора, които примерно са болни и се лекуват, ще получат добри новини, примерно, че са оздравяли или че вървят към оздравяване. Също така, това са различни добри новини във всички сфери, аспекти на вашия живот. Шекина, това е женското здраве, женската енергия, щастливата женска съдба. Еримел е гръм Божи. Това е любимият ми архангел, тъй като той наказва. И се намират всички врагове в моето пространство и пространството на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. И се предават на Висшия съд, разследват всичките им зли дела от А до Я и се наказват. И се примахва всичкото си възможно негативно, кълдество, видовство, видмаство, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни поръчи, проклятия, с глас, заби, зло, слова, дела, мисли. Всички си възможни негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. И се примахва всичкия си възможен магичен, енерген, психологичен, емоционален, кармичен и физичен негатив. И се примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на вашия живот. Изцяло ви се отварят пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Вие получавате възмездие за всички страдания, мъки,
които са ви причинили различни лоши хора. Анаел е щастливия съюз. Тук се вижда, че има разбиване на любовната матрица и много от вас не могат да си намерят партньор, попадат се на неправилните партньори, попадат на хора, които ги използват, попадат в такива безперспективни взаимоотношения. Хубавата новина е, че това е период, в който имате възможност да срещнете правилния човек, да имате споделена и прекрасна любов и да можете да бъдете заедно. А при много тук има магично въздействие върху любовните отношения, затова вкъщи имат тормоз от своите половинки. Тук ще има възстановяване на взаимоотношенията. Също излиза и Михаил, който възстановява закона на равновесието и връща всичкия негатив безвъзвратно и завинаги, прекъсва всякакви привязки, канали и всякакви негативни енергийни връзки. Махасиях, това е личностното развитие, личната реализация, и Касиел е закона, който наказва и намира всички магиосници колдуни, които са вредили на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род, техния род, и ги наказва, като активира кармата им, започват да плащат веднага. И Разиел, това е семейното щастие, успешното раждане на деца, сватби, създаване на семейства и възстановяване на отношенията в семействата, възстановяване на отношението между родители и деца, баби и внуци и общо взето между хората в семейството. И Озиел, това е възстановяването на фабричните настройки и това освобождаване от всякакви зависимости, например нервно хранене, хазарт, тютюне, пушене, алкохолизъм, наркомания. Това си заминава безвъзвратно и завинаги от вашия живот. Благодарим. Сега идеалното време да преминете на здравословно хранене, да възстановите красивата форма на своето тяло, да спортувате. Всичко ще бъде успешно, връща ви се желанието за живот, излизате от депресиите и от негативните състояния, в които сте пребивавали. Благодарим на архангелите и да видим конкретно какви хубави събития предстоят в нашия живот. Така, в любовен план или семейен план се вижда, че много от вас са забравили за себе си. Тук вижте сили ви пращат в салона за красота, за да се погрижите за себе си, да се поглезите, дори да не е в салона за красота, да си обърнете внимание на самите себе си, да си направите маска, да отидете с приятели, да релаксирате и да махнете фокуса от децата и от мъжа, примерно, или жената. Забравили сте за себе си и поради тази причина много от вас страдат от ревност, страдат от това, че не им се обръща достатъчно внимание и затова имат проблеми в къщи, защото са се обезличили и са се загубили по трасето. Затова на първо място трябва да сте вие, тъй като партньора се отнася към вас така, както вие самите се отнасяте към себе си. Също така се намирате в много дълбока трансформация. При някой може да е болезнена, да се изразява в депресия, в дискомфорт. При много от вас има приключване на отношения, тъй като връзката е била в трансформация. Някои връзки не са преживели тази трансформация, защото не са били построени правилно, други ще прискочат трапа, няма да се разделят. Нали, тук се вижда, че сте имали скандали. Скандалите са възниквали заради трети лица. Във вашето семейство се бъркат хора, които са зложелателни, или във вашите отношения. И тук се вижда, че се преживява трансформация. И това е период, в който приключват трудностите, т.е. вашата връзка е стигнала до ниво, в което е била много сложна, трудна, нетърпима. Самите вие доста дълго време сте правили компромис, търпяли сте, носили сте всичко на гърба си, отсреща не сте получавали нищо
и съответно тук се вижда, че сте имали скандали, може някой да са в пауза, нали, да са разделени. Както ви казах, при някои разделата е временна, при други окончателна. Показва се и при архангелите, че ще има промяна положителна в партньорските отношения. И естествено, тук се вижда, първо, нали, да кажем за тези, които нямат партньор, при вас от дълго време сте сами, ви тормози самотата и не сте могли да намерите подходящ за себе си човек. Това е периода, в който приключвате с самотата, освобождавате се от разочарованията от старите си връзки и сега е период, в който ще срещнете човек, с който можете да имате сериозни взаимоотношения и да създадете семейство. За тези, които са в отношения, но нямат семейство, се вижда, че тук има два варианта. При някои отношенията може да са били в начален етап и да са тръгнали не така, както на вас ви се иска, но се вижда, че ще бъдат в трансформация. Тук при някой от вас има такова разочарование, където са пробвали с нов човек и са се разочаровали. Не се притеснявайте. Тук има две развръзки. Естествено, разклада е общ. И затова при някой ще има завръщане на този човек, с който сте започнали нещо, но не е тръгнал така, както искате и вие се намирате в пауза. Нали, този човек ще се определи и ще реши, че вие сте неговия човек, ще поиска да продължите отношенията. Тук може да се наблюдава примерно такава връзка, в която са започнали нещата по един определен начин, с едни очаквания, после другия човек може да е дал крачка назад и да се е отдръпнал и вие да сте разочаровани в момента от него. Този човек ще има активация в отношения към вас. Вие си преценяте естествено дали това е вашия човек. Втората група са пробвали с човек, с който не се е получило, поразочаровали се, обаче след него има нов човек, така че в любовта така или иначе настъпват положителни промени. Тези, които са в връзка така от повече време или са семейни, в смисъл, че е по-сериозна връзката, същото се наблюдава, че сте минали през трудности, които почти са разрушили вашата връзка. Вие в момента се намирате в период, в който може да сте се карали, може да сте отдалечени един от друг, минали сте през трудности, всичко се е случило заради намесата на трети лица. Това може да е бивша, може да са роднини и имали сте скандали, нали? В смисъл, може да са приятели, може да е съперник-съперница, преминали сте през доста трудности, които са зад гърба ви. Тук се вижда, че имало негатив. Вие също се намирате в много силно изчистване. Изчиствате се от магичен, енерген, психологичен, емоционален, кармичен и физичен негатив и се примахва всичкото си възможно негативно, кълдаслови, даслови, отмъство, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, заби, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв противопроизход, всички си възможни източници. Примахват всички всевъзможни прегради, блокажи, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на вашия живот. Изцяло ви се отварят пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. И съответно, винаги когато там, където най-много сте страдали, там имате много негатив и там първоначално страдате, защото пространството ви чисти, вещите сили ви чистят. И ако вие използвате ритуалите на канала, за да се чистите, вижда се, че тук любовният ви план е най-голямата ви болка и мъка, защото тук сте преживели най-големите разочарования, но тук ви очаква след това най-голямото щастие. И се примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на вашия живот. Изцяло ви се отварят пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Вие се намирате в процес на събуждане, излизате от обсебването, например, когато сте в нездравословни отношения и сте запецнали на един човек и искате него и никой друг и никой за вас не съществува, без значение
че този човек за нищо не става. Тук проистича събуждане, отваряне на очите и вие ще видите, че животът е прекрасен и че не може вашето щастие да зависи от друг човек. Също така това е промяна на възгледите, промяна в самочувствието, промяна на ситуацията в къщи, тъй като тук се вижда, че много от вас тотално са забравили за себе си и се намират в състояние, в което ги приемат като даденост, те не се ценят. Тук много от вас ще променят това и ще си поправят самочувствието и съответно за това ще настъпят положителните промени в вашия живот. И ето тук ви предстои да бъдете обичани. И виждате ли кралят и кралицата на чашите, т.е. споделена истинска любов с вашия човек, който е за вас. И се вижда тук, че вашия партньор, нали, ще се разгръща в различни сфери, ще става по-сериозен и по-отговорен. И виждате ли, пак излиза, че много от вас, които имат проблемни отношения, вие израствате и се развивате и чрез вашия партньор се развива. Т.е. краля на чашите и кралицата на чашите, краля на пентаклите и кралицата на пентаклите. Т.е. вашите отношения стават стабилни, също се вижда и любовни, и романтични. Вижда се, че във вашето семейство ще настъпи стабилизация и ще имате нужните средства, за да си осигурявате всичко, което ви е необходимо. И за тези, които пък си търсят партньор, това е период, в който ще имат различни ухажори и това е срещата с човек, който цял живот е търсил точно вас. Съответно тук се вижда, че излизате вече от отчаянието, от депресията, от мъката и страданията и се очаква споделена и щастлива любов. И нали, това е последната карта, където влизате в сила. Отношенията с вашите деца, показва се, че във вашето семейство ще има стабилни доходи, стабилни взаимоотношения с децата. При много от вас, между другото, тук се очаква неочаквана бременност. Ще има беби. При други се вижда, че имат проблеми с децата си и този период, в който са имали скандали или децата са били отчуждени, създавали са всякакви трудности, родителите са били посветени на децата и в това да страдат за тях. Нали, тук пак ви казват и на родителите, обърнете си внимание на себе си, вашите деца са достатъчно силни, за да се справят с всичко. И когато човек е обсебен от някой друг, дали от партньор, дали от деца, започва да му се случват проблеми точно там, където му е насочено прекалено много вниманието. Тук ще приключат. При някои от вас има изгубени контакти с децата си, контактите ще се възстановят, ще има сдобряване с тези деца и възстановяване на взаимоотношенията. Каквото ви казва гледачката истина, от вас се иска мъдрост. Тоест, имайте вяра в децата си, имайте вяра, че те ще се справят с всичко и че висшите сили тук при жрицата придават съобщение, че вашите деца в принцип имат щастлива съдба и нищо лошо няма да им се случи. Тук се вижда, че отношенията с децата влизат в хармония. При тези, които ще забременеят, успешна бременност се очаква. И попълнение на семейството, радост, празници. При много от вас в семейството ще има ремонти, придобиване на движимо и недвижимо имущество, ще има стабилизация на отношенията с родители, с роднини, с братя и сестри. Периодът е уникален. Вижда се, че имаше тук негатив, който ние сега активирахме да се изчиства в работен и финансов план. Се вижда, че много от вас, както излезна при архангелите, ще имат положителна промяна на работата. При някой ще бъде повишение, израстване, поправяне на договори или който е на изпитателен срок и иска да остане на някаква работа, ще остане на тази работа. Също така се вижда, че някои ще напуснат по-ниско платена работа, за да отидат на по-хубава работа. При тези, които работят за себе си, се вижда, че ще израстват и ще разширяват своята дейност, тъй като ще им се повишават доходите. Ще
ще работите с поделена любов с вашата работа, т.е. работа, която обичате и тя ви обича и хората на тази работа ви обичат и приключвате с този период, в който сте били притеснени. Т.е. тези, които нямат работа и са притеснени изключително много за финанси, ще си намерят работа, която е сбъдната мечта. И излизате вие като кралица на жезлите, т.е. това е творческо вдъхновение, сила, успех и осъществяване на всички планове, които имате с колелото на съдбата, което означава, че това е период, през който хората и началниците и клиентите ще ви ценят, ще можете да блеснете. За тези, които ще кандидатстват, успешно кандидатстване, тези, които карат някакви курсове, например шофьорски или други квалификации, успешно и блестящо ще ги вземете, после ще можете да ги осъществите, да ги използвате в живота си. Това е период, в който може да откриете това, за което сте родени и да го развиете. Просто периодът е уникален. В здравословен план вие се превръщате в императрица. Това е възстановяване на цялостния свят, вътрешния, личните граници. Това е женската енергия, бременност, успешно раждане на деца, активиране на женското начало и стабилизиране, тъй като на човек, без значение дали е мъж или жена, това е женско, нали, всеки има вътрешно женско и мъжко начало и нарушеното женско начало пречи на мъжете да имат правилно взаимоотношение с жените, също така в финансов план им пречи да имат постоянни доходи, тъй като женската енергия отговаря за постоянството, т.е. всеки месец определен поток да бъде постоянен и да носи постоянни доходи. В женски план тук има изцеление от безплодие, успешна бременност, активиране на женската сексуална енергия. През периода вие ще се чувствате прекрасно, ще бъдете красиви, ще се занимавате с красотата си, с здравето си, ще се чувствате весели, леки. Това важи и за мъжете, за доброто настроение, както и за здравето. И при мъжете, и при жените императрицата носи бременност и успешно раждане на деца. За тези, които това е актуално, естествено. Иначе това е, нали, стабилизация на здравето, енергия, добро настроение, желание за живот. И излизате от това състояние на депресия, на самота, когато сте се чувствали ненужни, когато нищо не сте искали да правите, били сте в състояние, в което ви е било така доста дискомфортно. Отварям душата ви за изобилието на цялата Вселена и от днес нататък живота ви ще протече в изпълнението на Божията воля, на силата на вашата душа. Амин, амин, амин. Благодарим и в миналото, настоящето и бъдещето, така да бъде истина. И се вижда, че в енергиен план вие се чистите от много негатив. Имали сте посегателства и върху здравето, върху красотата, върху живота си и се изчиства всички всевъзможен магичен, енергиен, психологичен, емоционален и кармичен негатив. Се примахва всичкото си възможно негативно кълдаслови, дъслови, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни поръчи, проклятия, сглаз, завист, зло, слова, дела, мисли. Всички си възможни негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход, всички си възможни източници. Примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на вашия живот. Изцяло ви се отварят пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Влизате в енергията на радостта, на празника. Т.е. след всички депресии, всички дискомфорти, които сте преживели, тук при вас може да има борба с болести, успешно се възстановявате и се връща вашия живот, щастието, желанието да живеете, да творите и да се чувствате прекрасно. Какво ще предстои? Ще имате много поводи за празненство, за да празнувате и да се чувствате прекрасно. Така, ще имате много поводи за празненство. Някои от вас ще ходят по любовни срещи, други ще ходят на някакви банкети, на сватби, на кръщенки, на битюренски, нали, събиране с приятели. Може да се събирате, за да празнувате, примерно, раждане на дете или започване на нова работа, покупка на жилище, отпускане на кредити, всевъзможни хубави събития. Това е периода, през който вижте сили ви казват да приемате живота си като приключение и да му се радвате, да не бъдете спекани, защото най-хубавото ти първа предстои. И виждате ли, това сте вие
А тук е вашето съкровище. От вас се иска да вървите напред смело, за да си го вземете. Това е период, през който може да поискате да учите нови неща, да правите нови неща, да ви хрумнат нови начинания, действайте, нови запознанства ще имате с хубави хора, ще има положителна промяна във вашия живот, в сферата на комуникациите, близки и далечни пътища, ще има динамика и естествено императора. Тук се вижда, че в първоначално начинание, примерно, което е изглеждало като малко, като на майтап, ще стане голямо. Това е успешен бизнес, повишение, стабилност, тъй като император отговаря за стабилността. В любовен план е тук връзка, която започва на майтап, ще прирасне в така доста стабилна връзка. И сега сте в период, в който се изчиствате от всякакви мъки и страдания. Вижда се, че имате доста проблеми и сте притеснени, минали сте доста разочарования, трудности, разбиване на сърце, стискали сте зъби, както се казва, но тук вие взаимодействате с висшите сили, те ви помагат и тук в този огън изгарят всички ваши проблеми, невзгоди, както и всички магични, енергиен, психологични, емоционален и кармичен негатив. И всички трудности, които сте имали, сега ще се примахват. Всичко, което е ставало с много труд, сега ще става с голяма лекота. При много от вас тук се вижда, че ще има завръщане на бивш партньор, с който вие така доста стабилно сте се скарали. Този човек е имал... този човек е имал така стабилна роля във вашия живот, вие сте го приемали доста насериозно и затова доста тежко сте преживели разочарованието от него и тук се вижда, че той се представил за император, се оказал някакво смешно рицарче. Вижда се, че този човек какво представлява? Това е човек, който има голямо самочувствие за себе си. Това е човек, който някой му е казал, че е номер едно, сигурно е била мама и той е повярвал. Това е човек, който смята, без значение дали е мъж и жена, това е партньор. Той може да не е бивш, може и сега още да сте с него и да сте в много разклатени отношения. Това е човек, който си мисли, че е подарък от съдбата, човек, който смята, че всички са му длъжни, пълен егоист, човек, който обича да командва и нещата да се случват така, както казва той. Тук се вижда, че има едно такова отношение към противоположния пол, че никой не го заслужава, че ако има мнение неговото и на глупаците или на глупачките, т.е. който не мисли като него, значи не е читав и значи не е наред и значи не струва. И за това този човек живее в един такъв период, където всички са, в един такъв живот по-точно, в който всички са му виновни, само той е най-съвършен, перфектен. Едва ли не това е човек, който не полага никакви усилия за връзката, смята, че противоположния пол, другия човек е длъжен да му угажда, в същото време той има лошо отношение и да го търпи. Това е човек с остър език, човек, който унижава другите, за да възвеличава себе си и говори неща, които дори не мисля така просто, за да дразни. Това е вид енергиен вампир. Също така, това е човек, който може да има и вредни навици. Тук се вижда, че изключително много ви е разочаровал или ви тормози по някакъв начин. И тук вижте сили показват, че този човек сега влиза в някакъв период, в който започва да му се случват различни неприятни ситуации, в които трябва да му покажат, че нещата не са така, както той си ги мисли. Т.е. той е с претенциите на голяма работа, в същото време е една толкова голяма работа, колкото две малки, даже няма и толкова. И същевременно това е като в приказката "Царя е гол". Този човек ще има движение към вас и ако е бив, ще иска да възстановява отношенията си, само че това като период няма да е точно сега. Вижда се, че този човек в момента преминава през трудности, тук му се случват катаклизми, ударят го в финансите, в работата. Тук ако има любовни триъгълници, този човек се намира в отношения с друг човек. Тук ще има катаклизъм, ще бъде предаден, ще му се срути целия свят,
който е имал, и след това ще дойде при вас с глупостите, че е съжалявал. Вие си преценяте дали такъв човек ви е нужен. А тук, нали, ако сте в отношения все още с този човек, се вижда, че на него ще му се случат различни неща, в които вижте сили искат малко, нали, да го накарат да свали самочувствието и да осъзнае, че примерно мама, която му обяснявала, че той е номер едно и по-хубав от него на света няма, не е много права. Че да, нейното гардже е най-хубаво, но все пак има и други гарджета и гаргата си е гарга все пак, не е орел. Така. И изцяло ви се отварят пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Какво ще ви кажат висшите сили? Висшите сили ви казват, че ви очаква много работа, много пари, стабилизация на финансите и също свиване на гнездо. Семейно щастие, благополучие, просперитет. Т.е. стабилизация на отношенията вкъщи, стабилизация на финансите вкъщи, намиране на партньор, сгодежи ще има, сватби ще има тук. Така че периода е супер. Очаквам ви естествено с добри новини и за бебита, и за сватби, за годежи, и за пръстини, и за нови гаджета също така. И естествено как висшите сили наказват бившите. Тук имаше една вълна от ритуалите, които последните правихме за възмездие. И съответно много бивши бяха изгонени от работа, бяха изхвърлени от вкъщи, някои дори бяха глобявани, няколко влезнаха дори в затвора, така че ви, нали, купонът първа предстои. На трети, нали, банкротираха и така. Висшите сили за вас ви дават всички ключове за успех. Очаква ви успешно обучение, очаква ви успешни кореспонденции, да блестите на работата си и се изчиствате тук от магичните си врагове и от магия, проклятие, всевъзможни негатив, както и от разочарования. И се примахва всички магични, енергийни, психологични, емоционален и кармичен негатив, и се примахва всичкото си възможно негативно. Кълдаслови, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, зло, слова, дела, мисли, всички си възможни негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахвате всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери аспекти на вашия живот. Изцяло ви се отварят пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Всичките врагове, които се намерят в моето пространство, в пространството на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, се предават на Висшия съд на справедливостта, за да си плащат. И съответно вие ставате цялостни, ставате господари на съдбата си, излизате от състоянието жертва, активира се отговорността за живота ви, за действията ви, успешно определяте какво искате, успешно взимате правилните решения и сте добре дошли навсякъде. Тоест, в любовта пътищата са ви отворени, да имате щастлива любов, в приятелския кръг, в работен кръг. Ако работите за себе си, това са потоците от богати и щедри клиенти, които идват към вас. И естествено, тук се вижда, че се възстановяват правилните контакти, т.е. изчистват се скандали, недоразумения, обиди, издобряване с близки хора, възстановяване на отношенията между родители, деца, работодатели, работници, съпруги и съпрузи. Нали, тук изчезват скандалите и за тези, които искат бебче, за тези, които искат нова любов, тук се ражда нова любов, ново начало, т.е. вашия живот влиза в енергията на безусловната хубава любов, на божествените потоци и вие започвате да живеете по нов прекрасен начин. Така че най-хубавото ти първо предстои и най-лошото е вече зад гърба ви. Продължаваме да се чистим, продължаваме да се трансформираме и от ден на ден живота ви става все по-хубав и по-хубав и по-хубав и отиваме към правилното ниво, което Творецът ни е дал
да сме щастливи във всички сфери и аспекти на живота си, да имаме всичко, което ни е необходимо, за да сме щастливи. И така ще бъде от тук нататък и докато свят светува. Амин. Благодарим. Това беше за сега от мен, скъпи приятели. И естествено ви очаквам с добрите новини за хубавите събития, които предстоят. И до скоро! Чао, чао!